затрептял. Може би, ала безвъзвратно закъснял. Може би, но с добър ден да те срещна аз не мога. Как добър ден, щом не е добър деня. Не с добър ден да си кажем с тебе Богом. Не с добър ден, с Богом за последен път. Няма да те лъжа, че до вчера, може би, аз при спомена за те трепера. Може би, но да кажа имам сили вече.